Posta. Bardzo seri. Sedi, хората не са слепи. Толкова си побелял, сигурно да опети. Сигурно от чама, взимаш го от румънеца, е даме. По-добре си бегай бар, защото когато развържим чувала направо върху те пада, ще те разцепа като домат. От два часа съм в Руси и вече съм си у дома. Демек си лягаш, курво, от теб не желая нищо друго. Е там е изхода. Бате, слушай хората как викат. Направо прихнаха, че си ева си пичката. Втори рун нема смисъл. Аз такива нема да ги пиша, бате. Понеже си целия на синьо каре, мога да ми станеш за покривка, дори за перде. Куда? Ширпотреба. Добре, чакай да чуваме сега Жуч. Какво е го отреща? Може да се окаже едно така извито огледало и да ти се върне с ликвида, както се казва. Готов ли си? Микрофона близо до устата, за да разбираме римата. Извинявай, не искам да те поправя. Диджей Груби, пускай инструментала. Вие слушайте внимателно. Няма да никого бориш, таки са боу. Аз те бе, защото виждал никога не бе, бе и не бе. Ооо, може да взувате цито. Няма да бих го ще фира. В моя град, та са топата претата. Са ли ми комичок, всички копер. Лето не дъжи, са не попрекни ни тези. Цъпри много са проблеми. Пъти стоя на шипания. Ти часовник и не мога да спрят. Виж! Аз обичам да обиждам, обичам брат, обаче да че ме не любите. Изригам да бъдам, не да добавя, не спръщам, не да добавя, не да свърдем. Това да разгледам, момент да влябам, да се презентам от нега. Ти се ти бъдам, да се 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 бъд